Аре, добър вечер. Всички ли записваме? Да, аз съм... Събрахме се. Събрани са. Аз съм в ефир. Всички сме в ефир, Венцо. Само артефакти да нямам. Ко правим сега? Все пак се избиваш всички. Това е. Всичко живо. Бац, те са много. Всичко мърдащо. Да. Малко са много понякога. Винаги. Ей. Чакай, печага. Има и някакви по това. Клетките тук не ми харесват. Нямам патрони, бе. Трябваше да си имаш в началото, имаш там. От таковата, които ние все още може да се То, върнем. да, нали? ние сме... Да, може да се върнем, да. Чакай, тичам. Близо е. Ай, Ай, А то какво има тук? Някакъв... Мале, то тук е било много добре, бе. чувам ги от всякъде, бе. Как премигва. Айде, момчета, идвам. Ай. Стрелям. Калашника е много добре. О, само добре не. 2 хедшота. Във водата има един. То вода ли и кръв ли? Ритъм. Граната. ей. Зомбите те гранати ли хвърлят? За с тези зомбите. О, ти изстрелят, бац. Майко. Какво става? От всякъде. То замръзна ли? Ей. Това момчета е из 2. Мале, скандал. Айде, Ай. аз легна да почина малко. Знае до каква причина. Как така е? Айде, умирайте. Това е Диричка много ли? трудно с тия калашници. 6%. Само от снайпери групи, може би... А какво им? От телата също може да взимаш. Те много бе, много бе. Момчета, как му да им играем, Милия? Спейс. Спейс. О, да. Уа. Аре, бе, вземи това, бе. Не мога да си мине орежието. Орежието. Ще има някой на ритъм начин. Виж го то как минава, бе. Сериозен ли е? Много ми харесва, бе. Браво. Не е точно същия снайпер ли, баци, който помниш, но пак Баци, има много ми снайпер. харесва. Защото идват по много ли, бе, баци? Има много екшън, бе, баци. Тук стана скандал. Хвърлям гранати. Си кара, пак си почива. Аз ще да ги наритам и те му наритаха явно. Малко повече бяха от мен. Ма ти от всякъде квичат. Прасета ли? Мина Коледа. И ми те. Не, бе, пичага, вземи това, бе. Не беше нужда вече. Имат ли още, баци? Има ли още? Не, баци. Баци. Горе има патрони. Много идеално. Давай патроните тук.
Но тук ли ще ги правим? Да. Правиме Къде ги. са? Долу са. Мале. Волк се пак не издържа с точките. Само глави ли бе, баци? Между другото с крола имате още зум. Само така. И те са на стълбите вече, бе. Е! Аре, хвани това оръжие. Гърмя. Добре. Още идват. Правим ги. Само не ги правим, нямам патрони. За тебе има. Нямаше. Горе нямаше ли, бе? Има, Има, има. има. Взимайте. Защото... Продължим ли напред, няма да има. То какво ми се опря? То какво прави тука, бе? Баце, едва го фанах последно. О, идва! Аре, бе! Момчета, стълбите. Много ли са? Много! Ей, много тежко стана. Аз само чувам киченето ми е лошо. Кой долу е? Вензо е. С какво им хвърляме гранати? С F. Избираш с Хикс и Z баци долу си избираш вторите неща и после. Така без глава, бе. Венцо, долу ли ги оправиш, бе, бац? Да, как? Венцо е хардкор. Не ги чакам много. Ма ти свършиха, бе. Objective complete. Браво, бе. И сега? О, там, на 40 метра. Там съм. Много ми харесва, бе, той има много екшън тук. Ма то постоянно е така, баци, то ти първо. Баце, много е добре, ми харесва много. Нон-стоп тъй, да. Тук може да си сменяме оръжията. Да, тук имаш... Взимай патрони, баци, гранати, всичко може да... Чекпоинт. Забили нещо при вас? Не. Не, върви. Какъв е то танго, бе? Ай, заби ми играта. Сигурно от клокването. Ти ни кокна много, Венцо. Аз съм Не кокнал знам доста защо повече те от теб. стана. Добре, аз ще поканя пак, няма проблем. Добре. Ревърсвай кока и ще поканя. Бац, има някакъв снайпер, който ни стрелят някъде. Да, баце, видя го, чакай. Той излетя оттам. Къде излетя? Убил го. Не, бе. Къде са пак горе? Значи има друг. Не го виждам аз.